Добър ден, аз се казвам Ангел Караиванов, отляво на мен се намира Виктор Павлов. Ние сме от София спортен клуб Martial Animals и днес ще ви покажем заключване на глезена от позиция в гарда. Гледайте внимателно и изпълнявайте правилно. Така, много често се случва в тези сцени да се съпътят краката долу. Това е една добра позиция, един добър вариант ние да направим нашата техника. От тази позиция си покривам дясната ръка на земята и с лявата правя едно кълбо, като бъркам под нея, изпълнявам го бавно и отивам на гърба си. В тази позиция, преди да съм си достигнал крайния момент, в който започвам, е важно да се кръстосите краката, за да не може да извади кръка противника си и да хванете пръстите на другия крак. Завършването става с изтупване на пръстите към задника или към корема. Изтупваме, другата ръка извърта. Движението е леко кръгово и е важно да отлучим хубаво глезено. Казвам още на техниката. Имаме ситуация с заключени глезени. Тук имаме хубав контрол. Отвирам дясната ръка, правя кълбото, сплитам си краката, хващам глезена, падам долу и завършвам. Това е техниката. Изпълнявайте правилно, достатъчно пъти, за да я запомните и ви уверявам, че много хора ще потупат срещу вас. Чао от нас!